Беше студен, сив ден в покрайнините на София. Вятърът свиреше между старите кипариси, докато погребалната процесия бавно напредваше към отворения гроб. Ковчегът, лъскав и тъмен, беше вече почти до ръба. Хората, облечени в черно, стояха с наведени глави, лицата им безизразни маски на скръб. Свещеникът започна да чете молитва. Гласът му трепереше леко от студа. Всичко вървеше по начертания ред, както винаги. Служителите започнаха да спускат ковчега в земята, въжетата заскърцаха под тежестта. И точно в този момент, когато ковчегът почти докосна дъното на гроба, се случи нещо неочаквано. Един млад мъж, облечен в работно облекло, изскочи иззад една стара надгробна плоча. Лицето му беше изцапано, косата му разрушена, но в очите му гореше огън. Той размаха ръце и изкрещя с цяло гърло: „Спрете! Тя не е мъртва! Спрете погребението!“ Всички замръзнаха. Някои хора се обърнаха към него с поглед, пълен с възмущение, други с чисто недоумение. Мъжът, който стоеше най-близо до гроба, висок и добре облечен, се обърна бавно. Това беше Георги, съпругът на покойницата, богат и влиятелен бизнесмен, чието лице сега беше изкривено от гняв. Той погледна чистача с презрение, сякаш го виждаше за първи път. „Какво си позволяваш, мръсен копач? Луд ли си? Махайте го от тук! Продължавайте!“ изрева Георги, гласът му кънтеше в тишината. Чистачът, който се казваше Иван, остана неподвижен. Той не изглеждаше уплашен, въпреки че всички погледи бяха насочени към него. В очите му се четеше непоколебима решимост. Той вдигна ръка и посочи към ковчега, който висеше между небето и земята. „Погледнете, вижте добре, цветята се движат“. Настъпи пълна тишина. Всички проследиха погледа му. Върху ковчега беше положен голям букет от бели рози. Едно от стъблата, което стърчеше малко по-високо от останалите, леко потрепваше. Не беше от вятъра, защото другите цветя бяха неподвижни. Беше едва забележимо движение, но беше там. Малък, но важен детайл. Хората започнаха да си шепнат. Някои поклащаха глави, други се взираха по-внимателно. Георги присви очи, опитвайки се да види по-добре. Лицето му стана още по-напрегнато. Иван запази хладнокръвие. Той знаеше, че това е единственият му шанс. „Тя не е мъртва. Усещам го. Истината е като огън. Може да бъде скрита, но не и потушена.“ Напрежението беше осезаемо. Въздухът беше тежък, сякаш всеки момент щеше да се спусне гръм. Щеше ли някой да му повярва? Дали щеше да успее да спре погребението? Или просто щеше да бъде отстранен като побъркан? Преди да разберем какво се случи по-нататък, ви приканваме да се абонирате за канала ни и да ни кажете откъде ни гледате в коментарите. Вашата подкрепа ни помага да разказваме още такива истории. Иван израсна в един от старите квартали на София, точно под Витоша. За него това място не беше просто адрес, а част от него самия. Всяка сутрин се будеше рано. Още преди слънцето да изгрее, въздухът в апартамента му се изпълваше с миризмата на прясно приготвена баница, която съседката от долния етаж правеше. Този аромат беше неговият будилник, понадежден от всеки часовник. После идваше сутрешният шум от трамваите, които скърцаха по релсите, докато минаваха по улицата. За него тези звуци бяха музиката на града, която го подготвяше за новия ден. Семейството му беше скромно, без много пари, но сплотено. Родителите му го научиха на най-важните неща – да бъде честен, да работи усърдно и да уважава всеки човек, независимо от положението му. Баща му беше обикновен работник, който прекарваше дните си на строежи, а майка му беше шивачка, която работеше от сутрин до вечер, за да свържат двата края. От тях Иван научи, че достойнството не се купува с пари, а се печели с труд и доброта. Работата му като чистач на гробища беше тежка. Изискваше се много физическа сила, а и психически не беше лесно. Но Иван не я смяташе за унизителна. Напротив, за него това беше достойна работа. Всеки ден той се грижеше за последния дом на хората, поддържаше чистота и ред. Тази работа го научи на много неща за живота и смъртта. Тя му показа колко крехък е животът и колко е важно да цениш всеки миг. Гробищата бяха тихо място, където Иван често размишляваше. Там той виждаше болката на хората, но и тяхната любов и почит към починалите. Това го правеше по-състрадателен и по-мъдър. На другия полюс стоеше Георги. Той беше богат бизнесмен, чиято империя се беше изградила върху съмнителни сделки. В града се говореше, че не е чист, но никой не можеше да го докаже. Георги беше известен със своята безскрупулност. За него парите бяха всичко, а човешкият живот просто средство за постигане на целите му. Беше хладнокръвен, винаги пресметлив и никога не показваше емоции.
И Иван често го забелязваше на гробищата. Георги идваше да посети гроба на майка си, но винаги бързаше. Погледът му беше студен, сякаш не искаше да е там. Това правеше впечатление на Иван. Всички други посетители оставаха дълго, разговаряха с починалите, плачеха. Георги просто стоеше няколко минути, след което си тръгваше безмълвно. Имаше нещо нередно в неговото поведение, нещо, което не се вписваше в общата картина на скръбта. Иван не можеше да си обясни какво точно, но усещаше, че зад тази привидна хладнокръвност се криеше нещо повече. Тези малки признаци на напрежение се натрупваха в съзнанието на Иван, без той да осъзнава колко важни ще се окажат те по-късно. Той просто наблюдаваше и запомняше, без да подозира, че тези наблюдения ще го въвлекат в една история, която ще шокира всички. Усещането за нещо нередно растеше в него, но той не можеше да го определи. Просто знаеше, че имаше нещо странно около Георги и неговите посещения на гробищата. Това беше повече от обикновена интуиция. Беше някакво вътрешно чувство, което го караше да бъде нащрек. И тогава дойде денят на погребението. Иван знаеше, че имаше нещо странно около Георги и неговите посещения на гробищата. Това беше повече от обикновена интуиция. Беше някакво вътрешно чувство, което го караше да бъде нащрек. И тогава дойде денят на погребението. Пукнатините от миналото, които Иван не познаваше в пълнота, започнаха да изплуват на повърхността. Елена, жената, чието погребение щеше да спре, беше млада и талантлива художничка. Тя беше пълна с живот, с мечти и с онзи особен блясък в очите, който само истинските творци притежават. Преди да срещне Георги, животът ѝ изглеждаше като платно, готово да бъде изрисувано с ярки цветове. Връзката й с Георги започна като приказка. Той беше очарователен, внимателен и изглеждаше, че я подкрепя във всяко нейно начинание. Обещаваше й, че ще й осигури най-доброто ателие, че ще я представи на най-влиятелните колекционери, че ще я направи известна. Елена, заслепена от любов и от блясъка на неговите обещания, му повярва. Но приказката бързо се превърна в кошмар. Георги постепенно започна да показва истинското си лице. Първоначално беше едва доловимо. Малки забележки за нейните картини, предложения да промени стила си, които всъщност бяха заповеди. После започна да я контролира. Искаше да знае къде е всяка минута, с кого говори, какво прави. Изолира я от приятелите й, казвайки, че те не я разбират и че само той може да й даде истинска подкрепа. Семейството й също стана обект на неговите манипулации. Той ги убеди, че те не са достатъчно добри за нея, че я дърпат назад. Елена бавно, но сигурно се оказа сама в златната си клетка. Един ден, след спор за една от нейните картини, Георги просто я взе и я скъса на парчета пред очите и... Неговите думи бяха студени. Това не е изкуство, Елена. Това е буклук. Трябва да разбереш какво искам от теб. Друг път, по време на вечеря с негови бизнес партньори, той публично я унижи, като разказа история, в която я представи като наивна и глупава. Тя се опита да възрази, но той я прекъсна със леден тон, карайки я да замълчи. Тези моменти се повтаряха отново и отново, изпивайки всяка капка живот от нея. Психическият тормоз я доведе до ръба. Тя започна да губи желание да рисува, да живее. Елена направи няколко опита да напусне Георги. Всеки път събираше малко багаж, но той я спираше. Веднъж я заплаши, че ще унищожи репутацията ти, ще разкаже лъжи за нея, които ще я съсипят. Друг път я манипулираше с думи, казвайки и колко много я обича, и колко не може да живее без нея, че е сгрешил и ще се промени. Тя, отчаяна и изтощена, всеки път му прощаваше, надявайки се на по-добро бъдеще. Но то така и не идваше. Иван, без да знае пълната картина, беше станал свидетел на някои от тези събития отдалеч. Виждаше Елена да идва на гробищата, да седи дълго време на гроба на майка си. Лицето й беше бледо, очите й пълни с тъга. Понякога имаше синини по ръцете, които тя се опитваше да скрие. Тогава Иван не разбираше напълно какво се случва, но усещаше, че нещо не е наред. Публиката сега разбираше, че събитието от погребението не беше изолиран инцидент, а кулминация на години емоционално изтощение и контрол. Това беше краят на една дълга и мъчителна агония. Иван, без да знае, беше на път да се намеси в живота на Елена по начин, който никой не можеше да си представи. Той беше единственият, който можеше да й даде шанс за нов живот. Напрежението между Елена и Георги се засилваше с всеки изминал ден. Караниците им станаха по-чести, по-остри и по-публични. Понякога Иван, докато работеше на гробищата, чуваше откъслечни викове, идващи от имението на Георги, което се намираше наблизо. Звуците се носеха по вятъра, носейки със себе си усещане за страх и отчаяние. Думите бяха неясни, но тонът беше достатъчно красноречив,
за да разбере, че нещо ужасно се случва. Семейството на Елена, разбира се опитваше да се намеси. Нейната сестра Мария няколко пъти се опита да говори с Георги, молейки го да остави Елена на мира, но Георги беше майстор на манипулацията. Той използваше влиянието си, за да ги изолира. Разпространяваше слухове, че Мария завижда на успеха на Елена, че иска да я раздели от него заради пари. Успя да подрони доверието на семейството в самата Елена, карайки ги да вярват, че тя е прекалено емоционална, че си измисля проблемите. Постепенно, едно по едно, всички се отдръпнаха, изтощени от битките и убедени от лъжите на Георги. Страхът от него беше голям. Хората се бояха да му се противопоставят, знаейки колко безскрупулен може да бъде. Съседите и познатите също наблюдаваха мълчаливо. Те виждаха промените в Елена, избледняващия блясък в очите й, все по-тъжното й изражение. Разменяха си погледи, шепнеха си зад гърба му, но никой не смееше да се намеси открито. Страхът от Георги беше по-силен от всякакво желание да помогнат. Той беше влиятелен човек, с връзки навсякъде. Никой не искаше да си навлича гнева му. Иван ставаше свидетел на все по-отчаяното състояние на Елена. Тя идваше на гробищата почти всеки ден, не просто да посети гроба на майка си, а за да намери някакво убежище. Седеше там с часове, понякога просто гледаше в празното пространство, понякога тихо плачеше. Нейната тъга и изтощение бяха почти непоносими за гледане. Иван често я наблюдаваше отдалеч, без да се приближава, уважавайки нейното уединение, но сърцето му се свиваше от болка. Той усещаше нейната мъка, нейното безсилие. Понякога тя му кимваше едва доловимо, сякаш признаваше присъствието му, сякаш знаеше, че той е единственият, който я вижда без осъждане. Атмосферата в града сякаш отразяваше нейното състояние. Бяха мрачни есенни дни. Студеният вятър виеше по улиците, носейки със себе си миризмата на изгорели листа. Дърветата бяха оголени, клоните им се люлееха като призрачни ръце. Сивото небе тежеше над града, сякаш предвещаваше нещо лошо. Всичко това подсилваше усещането за задаваща се трагедия. Иван се чувстваше на ръба на емоционален срив. Виждаше страданието на Елена, но се чувстваше безсилен да направи каквото и да било. Той беше просто чистач на гробища. Какво можеше да направи срещу толкова влиятелен човек като Георги? Това чувство на безсилие го измъчваше. Той искаше да помогне, но не знаеше как. Всяка сутрин се будеше с тревога в гърдите, чудейки се какво ще донесе новия ден за Елена. Неговата съвест не му даваше мира. Той знаеше, че не може да продължава да стои и да гледа. Трябваше да има начин. Една нощ, докато Иван работеше на гробищата, нещо необичайно привлече вниманието му. Вече беше късно, почти полунощ. Луната хвърляше дълги призрачни сенки между надгробните плочи. Иван приключваше с проверката на осветлението, когато чу шум от към главния вход. Скри се инстинктивно зад един голям паметник, любопитството му надделя над умората. Видя Георги да пристига с черния си луксозен автомобил. С него имаше още двама едри мъже, чието лица не можеше да различи в мрака. Тримата излязоха от колата и Георги отвори багажника. Иван притаи дъх. Видя как Георги и мъжете извадиха нещо. Увито в голямо тъмно платнище. Беше обемисто и тежко, съдейки по начина, по който го носеха. Сърцето на Иван заби лудо. Знаеше, че нещо не е наред. Георги рядко идваше толкова късно, а компанията му беше още по-странна. Иван ги проследи безшумно, движейки се между сенките на дърветата. Те се насочиха към една по-отдалечена част на гробището, където имаше по-малко паметници и повече храсти. Там, под едно старо самотно дърво, Георги нареди на мъжете да изкопаят плитък гроб. Иван наблюдаваше от скривалището си. Забеляза, че мъжете не работеха с обичайните инструменти за гробари, а с по-малки лопати, сякаш бързаха и не искаха да вдигат шум. Докато копаеха, Георги разгъна платнището. Иван не можеше да повярва на очите си. Вътре имаше нещо, което приличаше на кукла с човешки размери, облечена в същите дрехи, които Елена носеше предишния ден. Елегантна синя рокля и шал. Дрехите бяха малко измачкани, но без съмнение бяха нейните. Куклата изглеждаше зловещо реалистична в лунната светлина. Иван чу и част от разговора им, който се носеше откъслечно във въздуха. Дочу той гласа на Георги студен и пресметлив. Тя ще изчезне завинаги. Продължи да слуша, но другите думи бяха погълнати от шума. Георги изглеждаше доволен, дори усмихнат. Мъжете бързо покриха тялото с пръст, заравнявайки мястото, за да не личи нищо. След това си тръгнаха също толкова бързо, колкото бяха дошли. Иван остана скрит дълго, след като колата на Георги изчезна в далечината. Сърцето му бучеше в ушите. Умът му работеше на пълни обороти.
Той осъзна, че Георги не просто погребва някаква кукла. Той инсценираше смъртта на Елена. Защо? Какво се беше случило с нея в действителност? Иван не можеше да си представи по-ужасен сценарий. На сутринта, когато новината за смъртта на Елена беше обявена по всички медии, Иван веднага свърза нещата. Официалната версия беше, че е починала внезапно от инфаркт в имението си. Но Иван знаеше истината, или поне част от нея. Той знаеше, че това е лъжа. Куклата, дрехите, плиткият гроб, всичко се подреди като части от пъзел. Иван разбираше, че трябва да действа. Чувстваше се като единствения човек, който знае истината. Рискът беше огромен. Георги беше опасен човек, с власт и влияние. Но мисълта за Елена, за нейната тъга и нейното безсилие му даваше смелост. Той знаеше, че това е единственият му шанс да я спаси. Не можеше да позволи на Георги да се измъкне. Трябваше да направи нещо, каквото и да е. Решимостта му беше непоколебима. Знаеше, че ще му се подиграят, че ще го сметнат за луд, но нямаше друг избор. Съвестта му не можеше да мълчи. Трябваше да се намеси, въпреки всичко. След намесата на Иван на погребението настъпи истински хаос. Хората започнаха да си шепнат, после шепотът прерасна в разгорещени разговори. Семейството на Елена, което до този момент беше потънало в скръб, сега гледаше Иван с объркване и някакво смътно подозрение. Георги, разбира се, беше бесен. Лицето му почервеня, а очите му метнаха искри. Започна да крещи на Иван да се махне, заплашвайки го с полиция и съд. Но Иван не помръдна. Той стоеше здраво стъпил на земята. Погледът му беше твърд и решителен. Полицаите, които бяха на погребението заради присъствието на Георги, все пак той беше видна личност, бързо се намесиха. Първоначално се опитаха да успокоят ситуацията, но когато Иван настоя, че жената в ковчега е жива, нещата станаха сериозни. Един от полицаите, по-възрастен и с по-голям опит, реши да провери. С неохота гробарите, които вече бяха спуснали ковчега наполовина в земята, го извадиха отново. Напрежението беше толкова голямо, че можеше да се реже с нож. Иван успя да прегледа тялото в ковчега преди погребението и откри, че Елена е жива. Тя беше бледа, дишаше плитко, но сърцето й биеше. Веднага разбра, че вероятно е под въздействието на силно успокоително, може би дори наркотик, който да имитира смърт. Лекарите, които бяха извикани на място, потвърдиха думите му. Елена наистина беше жива, но в дълбока кома. Когато тази новина се разнесе, шокът беше огромен. Хората, които допреди минути осъждаха Иван, сега го гледаха с благоговение. Георги беше арестуван на място. Разследването, което последва, разкри цялата мръсна схема. Оказа се, че Георги е инсценирал смъртта на Елена, за да се отърве от нея, да присвои наследството й и да избегне евентуален развод, който би му струвал скъпо. Разкриха се и други негови престъпления, финансови измами, които е извършвал през годините, и дори похищението на Елена, която е държал упоена в някаква тайна стая в имението си. Присъстващите на погребението, които доскоро се възхищаваха на Георги, сега се отдръпнаха от него с отвращение. Някои от тях дори се скриха лицата си от срам, че са били толкова слепи. Семейството на Елена, което беше преминало през ада, прегърна Иван с сълзи на благодарност. За тях той беше ангел-спасител. Елена постепенно се възстанови. Беше дълъг и труден процес, но тя показа невероятна сила. Иван остана до нея през цялото време не като герой, а като приятел, който просто е направил това, което е трябвало. Той не търсеше слава, а просто справедливост. Историята на Иван и Елена стана символ на силата на човешката съвест и смелостта да се изправиш срещу злото. Иван продължи своята работа като чистач на гробища, но вече с ново усещане за цел. Той знаеше, че дори в най-мрачните места истината може да излезе наяве. Елена започна нов живот, свободна от миналото си. Тя отново хвана четката и започна да рисува картини, изпълнени с надежда, светлина и нови начала. Никога не забрави кой я е спасил. Финалната мисъл е, че дори в най-тъмните моменти, когато изглежда, че злото е победило, надеждата и истината винаги намират своя път. Една малка искра на смелост може да разпали голям огън на промяна. И понякога най-големите герои не носят лъскави брони, а просто чистачески униформи и сърца, пълни с непоколебима вяра в доброто. Животът продължи, но вече с един урок, научен по най-трудния начин, че истината винаги изплува на повърхността, рано или късно.